Аз не мога да изключа музиката. И... Вие 10-ти А, така ли? Да. Някой, ако иска нещо да пита. Какви въпроси? Отекло. Моля? Отекло. Отекло? Отекло? Да. Происход. Това е една стара дума. Моето отекло е, примерно, и моя род е от еди къде си. Така, що това ще е клас толкова малко? Десетия, не? Да. Що толкова малко точки имат? Ми, аз вече с други класове завършвам, ето. Първи цикъл. Ето,
Хем са имали входящо, не вижте колко. Ние не знаем колко е. Първите 3 часа няма. Ние беше вързано. Така, коя темата? Божия закон. Да. Добре, запишете за другия път. Дълг и съвест. Дълг и съвест. Добре. Помагалото има един отказ от Кант, Имануел Кант, един велик немски философ, който е създател на една най-популярна, в смисъл известна нравствена философия, учение за нравите. И за Кант ще ви се налага от тук нататък много неща да учите. Сега за първи път трябва да четете негов текст. Три странички. Ми е интересно как ще го възприемете. Дали ще се разбира според вас това, за което той говори? Може би на много хора ще им се случи, струва трудно, неразбираемо. Уж говори за ясни и известни неща, а това, което казва, какво казва, не може човек да го открие първоначално. Кант е, нали, прочут с това, че хората, които са го чели, биват два типа. Едните смятат, че той е абсолютно... Има един такъв варварски стил, казват. Абсолютно неразбираемо. Дълги изречения. Половин страница изречения. И така нататък. Даже казват, за да... Тие, дето старателно четат Кант, нали, понеже е много дълго изречението, има подчинение вътре всякакви такива, нали? То сложното изречение се състои от много просто. И за да отделиш кои са простите, някои хора много внимателно искат, нали, да открият всичко, да разберат, да осмислят такава една дълга мисъл и слагат пръстите си, за да отбележат къде свършва едно просто изречение, след това второ, трето, четвърто и се оказва, не им стигат пръстите да намерят всички прости изречения. Е такива хора, все пак желаящи да се доберат до смисъла, виждате, полагат всички усилия. Нещо такова и вие трябва да правите. Човек си блъска главата на такива текстове, обаче пък като постигне смисъла, ще си обогати душата с нещо, което по никакъв друг начин не може да ти бъде дадено. Е както, примерно, музиката преди малко. Тя по свой начин, музиката дава някакви идеи на хората, които трудно могат да бъдат изразени с думи. Това, което музиката казва, посредством тонове и така нататък. И разбира се, ние сме различни. На някой може да му харесва даден вид музика. Някой казва много хубава музика. Обаче аз я пускам тук тази същата песен всеки ден на много класове. И огромната част така, от случаите не издържат и казват: господине, как може такива глупави песни? Пуснете Кондио, там Азис и някой друг, да ми се напълни душата. Всякакви вкусове има и кое е хубаво и лошо, виждате, е много относително, нали? И ето ние поетиката да уточняваме тия работи по-старателно. А другата част от хората, които четат Кант, смятат, че той е много, има много ясна мисъл, изключително ясна. Значи на едните им се струва абсолютно неразбираем, другите смятат, че е много ясна мисълта. И на мен ми е интересно, вие, всеки от вас, коя група ще попадне. Тие, дето се оплакват, че не разбират, но те, може би, ако силно са се така амбицирали да разберат, все нещичко ще разберат. Така, хайде сега по днешната тема, която желая да се съобщи изводите. Какво разбрахте тия Божия закон, той е отказ от свещеното писание, от Библията. Уж известни неща, но хубаво е така по-внимателно да ги обсъдим. Така наречените 10 Божи заповеди. Това пък е текст от Библията, която е друг тип, не философски текст, а религиозен. Обаче пък много влиятелна книга, нали? Милиони хора смятат, че това е една истина, съкровена истина, която Библията дава на хората, на човечеството.
Хайде, който желая да заповяда. Каквото сте разбрали, ми е интересно как сте възприели тези неща, какви мисли пораждат у вас. Трудни ли са тия заповеди, Божи заповеди? Усилите на хората ли да ги изпълнят? Обаче, коя примерно заповед най-много нарушават и коя е най-трудна и така нататък? Всякакви ваши мисли повод на този кратък текст. Изводи някакви важни неща, които... И аз съм от който съм писал за Божите и тъжни за дълги съвет изводи. Съвест. И за двете? Да, и за двете. Ми нищо първо едното. Защото съм го разбрал какво точка. Ага. Добре, първо едното. Да ги кажа? Да. Значи за Божия закон в тази точка разбирам как Бог казва своите 17 закона, които ние хората не трябва да натраваме дълги съвет. Съвест, на което ти е възвишено име, което съдържа ласкателство, а по-скоро изискваш подчинение и все пак не заплащаш нищо, което би възбудил до това естествено нежелание или страх. В тази точка се разбира и въпрос, който зададе към читателят, от който урок произлизаш, откъде се намира коренът на твоето потекло, от кои корени би трябвало да произлиза необходимото условие, което хората могат да си създадат сами. Също така се споменава за моралния закон, ненарушим, има хора, които сега наистина в несвят, но вече трябва да е в свят. Те наистина са много свързани. Закант, моралния закон, това е Божия закон. Закант, съвестта. Съвестта, това е Божия глас в душата на човека. Сега. Съвестта никога не учи човека да прави лоши работи, да лъжи и така нататък. Съвестта винаги се съпротивлява на тия работи, тия склонности, нали? Като си помислиш, нали, да измамиш някой човек или да го ограбиш, веднага съвестта се обажда и казва, не дей така, ами ако на теб ти се случи същото и теб те ограбят, хубаво ли сте? Нали? Съвестта винаги предупреждава, но много хора не я слушат. Така самия Божи закон е тук, този текст. Чете ли го внимателно? Кажи си, как си го възприятел? Как ти звучи? Така, че Бог е казал своите заповеди, които хората не трябва да нарушаваме, които трябва да се спазват всички. Кой е почивният ден за човека, да, който е Господ е почивал тогава? Събота казват, ама да, ние почиваме два дена, защото много сме трудолюбиви и се изморяваме 5 дена, 2 дена едва не стигат. Не, че древните хора по-малко са работили от нас. За тях един им стига, на нас два са ни малко почивни. Между другото, сега се сетих за това. Преди доста години, аз като бях първата година учител, ме изпратиха в една гимназия в Своге. И там се спомням такъв случай, един от първи. В моя клас, дето ми сложиха класен, имаше едно момиче, което всяка събота, това се учи 6 дена, понеделник до събота, само неделя. А то в събота не идваше. Го запитахме, как е, ми тя казва, Библията пише, в събота не се работи, ние го спазваме, съботяни, нали, имате, адвентисти. Такава църква да я наречем. А тогава това беше много страшно и тя не може да си оправдае отсъствията. Никой нямаше да... И се опитах, нали, някак си да решавам този въпрос. Оказа се, че не мога и се стигна до учителски съвет, искаха да я изключват, защото се натрупали много отсъствия. 9-ти клас. И тогава много се внимаваше ученици да ни ходят на църква и така нататък. Пазих, забранено беше. Може да го изключат от комсомола, ако го видят в църква. Изключат ли те от комсомола, не можеш след това да учиш студент, да изобщо си имаш и за намиране на работа много трудно. Ставаш някакъв... Какво? Ми забранено, държавата тогава смяташе, че религията е вредна и забраняваше на хората да ходят в църква. Само някакви бабички си ходеха, а това студенти, ученици, строго забранено беше. С
след това, като дойдох в Пловдив, тук бях в университета, преподавах. И там видях, че на всеки Велик ден, нали, Рождество, също преди тия празници религиозни, пращаха тайно специални хора да наблюдават има ли студенти. И ако го видят някой, записват и след това той си имаше много такива сериозни главоболия, че е отишъл на Велик ден, примерно през нощта. Тогава оная държава смяташе, че Бог няма и всички хората е задължително да смятат, че няма Бог. И са затваряли храмове, църкви и така нататък. Аз, примерно, като бях студент, ми много голямо впечатление ми направи в Русия, в Петербург. Огромен град, 5-6 милиона, имаше само 10 на църкви. Иначе той има много други църкви, но бяха затворени. Една църква, така съвсем близо в центъра, отидохме, нали, интересно ни беше така вън, отвън, като я видяхме, красива църква. Опитахме, то си пише отвънка, плувен басейн. Ние много се заинтересувахме вътре в църквата, изкопан басейн, нали, и тя е превърната в плувен басейн, църква. Друга църква има една така много голяма, тя най-голямата в Русия. Между другото, Сталин е взривил, имало е още по-голяма, той заповядал да я взриват. Сега руснаците преди 10 години на същото място възстановиха тази църква, която Сталин е унищожил. А тази в Петербург, която е била най-голяма, не са я унищожили, тя преживява на изкуството, нали? Доста красиво и така нататък. Вътре я бяха превърнали, не, няма свещеници, няма нищо, нещо като музей на атеизма. Църква, музей на атеизма, и там има картини, дето изобразяват, или, че колко е глупава църквата, религията и така нататък. И най-интересно ми беше, че вързали горе на купола най-високия, една връв и сложили долу тежест, така има, нали, кръг, две трупчета дървени от тук, демонстрират въртенето на земята. Пускат това махало, нали, то почва да се движи и минава покрай трупчетата. Обаче след известно време удря едното трупче. И на екскурзии, които са отишли там, им показваха най-вече това да им отклонят вниманието, да не мислят за Бога. Им демонстрираха въртенето на земята с този опит. Махало. Минава покрай трупчето, в един момент удря трупчето. Значи земята се е извъртяла малко. Хайде сега, кой друг иска да си каже. Вижте, като четете и пишете, няма никакъв смисъл да взимате някакви мисли от помагало в тетрадката. А някакви ваши свои такива мисли, които ви важни неща, които сте открили, със свои думи ги записвайте. В кой номер си? Първи. За там Кант мисълта, това, което беше направил, е много по-внимателно. До другия път. Да. Нещо е ясно, много малко съм. Я да видим. Божите закони важат за всички хора, които са вярващи. Те са като пътните знаци. Трябва да ги спазваме, за да предотвратим катастрофи. Но има и хора, които са вярващи и не ги спазваме. Така. Я сега него ще го попитам и вас. Може да... Не знам, миналия път писахте ли една такава мисъл от Достоевски? Кратка мисъл. Хайде запишете се сега. Тя е нещо като формула на морала, според Достоевски. Много проста. Пишете, има Бог, тире. Бог винаги се пише с главна буква, не? Има Бог. Има Бог, тиренце, има морал. Има морал. Запитая. Няма Бог. Няма. Тире, няма морал, запитая, следователно, всичко е разрешено или позволено. Няма Бог, няма морал, следователно, всичко е позволено. Сядете. Да, да. Ето, как смята Достоевски, пишете отдолу, че е Достоевски, една мисъл негова, той е дълбоко убеден. Го доказва, че безбожниците, според него, техния морал е много, много несигурен и
не истински. Те може да се преструват според него, че са много добри хора, но и ти самия как ти звучи тази мисъл на Достоевски? Как я възприемаш? Не, че който, нали, който не спазва тия закони, ти е някакъв примерно наркоман и защо не мисля за тях, прави каквото иска, не го интересува, че това примерно бива, краде и такива. Тогава нали, няма морал и всичко му е разрешено. Така. Позволи. Иначе, както се вижда, Достоевски това, което твърди, има ли основание? Възможно ли е да е точно така? Да. За тия хора, които нали, те, примерно са разделени хората на две вярващи и невярващи. И тия, които нали, вярват, Бог са не спазват законите и мене като няма да вземат да тръгнат по улица и да убиват и да крадат. На тия, които не вярват, не ги интересуват тия закони. Това са от Бога, така ли? Да. Ей, ти пък дойде голям оратор. Веднага взе думата и почна бубър бор. Кем закъснял? Така се минат още няколко часа и пише според точките оценки. Имате предвид 9-ти клас, които са правили безброй компромиси, сега са все по-сериозни стават нещата. Оценката трябва... Е, там се пише. Така, изобщо не са сложните изисквания, нали? Да събереш 3-4 точки за една мизерна оценка. Обаче по този предмет всички може да имате най-високи оценки, стига да искате. Така. Някой друг за мисълта на Достоевски? Да. Ай, аз. Добре. Кой номер си? Довете. А, 8. Може да го се виждате. 8. Така, някой друг? Давайте. Давайте. Божиите закони са средства за комуникация между Бог и човека. Законите имат за цел да определят нормите на човека. Целта на Божият закон е да възпитава волята на човека да развие ума му и да го възпитава на дисциплина. Законите са не за да не ограничават, а за да не предпазват и да ководят в живота. Главните неща, които трябва да изведем от законите са да почитаме Бога, да не правим на другите това, което не желаем да правят те на нас, да развиваме ума си, да лъщим всичко с мярка. Без Божия закон нашето същество ни като човешки същества е немислимо. Така. Някой ако иска нещо да каже за по неговите там, изводи. Прав ли е, не ли прав нещо, може да го попитате да изясни още по-добре. Пак, къде го намери това там, че не прави на други от това, което не искаш да правят на теб? Не прави тук на Божията заповед, не лъже, да. Не искаш да лъже. То пак е от Библията това. Не прави на другите това, което не искаш от теб да правят, пак го има там, но на друго място. Или пък не пожелавай там имота, земята на... И не искаш да идете да се мислят, да искат твоите неща. Да. Както няма да ти е приятно някой твоята жена или да съблазнява, така не бива и ти да съблазняваш другите жени. То си е много разумно това, нали? Ако почнем взаимно да си вредиме, всички ще бъдем потърпевши, нали? Има ли някакъв закон, някакво изискване, важно според теб, което Бог го е изпуснал в тия заповеди? Нещо важно, за което е забравял? Има ли така? Може да помислиш малко. Вижда там за лъжи, не кради, те. Ама може да има някое много важно. Не, ще едно и закон. Ако го пълниш с още едно. Закон на тази. Помисли така нещо важно, което е забравено. Има ли такова? Друг желаещ? Хайде. Е, другите класове по 10-15 даже с човека се изказват, четат и се сърдат, че няма време или кой по-напред да се изкаже. Вашия клас много ви е обхванала апатия. Това не води до кого.
самото начало, както ви потръгне по един предмет, така се върви нататък. Не си втълпявате, че това може да е един такъв сух, излишен, нали, предмет. Ще разговаряме по много важни въпроси. Ако ви се струват неважни, проблема си е ваш. Кой друг иска? И има едно изискване, което няма писмен вид, това е наказателна точка. Аз във вашия клас и миналия път казах, днеска няма да пише точки, обаче другия път, ако пак няма желаещи. Човешката психология е такава, ето сега забелязвам, като кажа на някой клас така, днеска няма да пише точки на другия път, другия път пак идват без изводи. Като ето тук имам деветите класове, вижте по две наказателни точки, за това, че нямат изводи. След това бързо почват да събират точки. Обаче докато си оправят наказателните, и това им се намалява. И успехът е по-хубав, където съм сложил в самото начало наказателни точки. Така. Значи заради вашето добро трябва да слагам наказателни точки. Това се правите му. Ако сложа на един-двама, няма да е справедливо, значи на всички трябва. Всички, които сега мълчаха, с изключение на двамата, я само първо да проверя кои са ги няма. 20-ти днес. Първи тук е. Втори, трети, четвърти, пети, шести, седми го няма. Осем, девети, десети, единайсти, дванайсти, тринайсти, четиринайсти, петнайсти, шестнайсти, седемнайсти, осемнайсти, деветнайсти, няма го. Двайсти. Така, 21. Добре. А тия три маги няма. Да, вие ще станете пешман, че сте дошли. Ама то човек едно печели, друго губи. Първи има ли изводи някакви? Аз. А, да, той му писа. Втори? Не. Ако иска, ето сега. Иначе две наказателни. Ти ли си? Кое две? Какво няма да има? Що? Не, аз казах, ако кажа, че няма да пиша, се губи смисъла. И за ваше добро съм дължен да пиша. Добре, вече казвате, има въпроси, казвате. Нещата са многозначни, нали? Нищо трябвало да питаш. Ето виж, минаха... Тече втори месец, вашия клас, абсолютна несериозност. Трябва да се взимат мерки. Третито, кой е? Четвърти. Имаш ли? Ето губи си точката. Пети. Шести. Не бях. Кой е шести? Аз, но не бях. Така, седми го няма, осми. Така, той се изказа, девети. Десети. Вас. Няма да ма, прекъсано е ученика. Ако искаш, чети го. Хайде. Ей, слушай внимателно. Десет е общия брой на законите. Първият гласи да нямаш други богове, освен мен. Това означава, че за всеки човек... Слагат се, чакай малко, наказателни за това, които барбарите не слушат. Допълнителни наказателни. Да, това означава, че за всеки човек на земята има само един бог. Втория е не се прави кумир и никакво изображение на това, що е горе на небето, що е долу на земята. Тоест има се на предвид, че не трябва да шегува с Бог. Третия закон гласи, че не трябва да се изговаря името на Господа, защото той няма да... Напразно. Няма да остави ненаказано на който го изговоря. Четвъртия закон е помни съботния ден, за да го светиш. Имаш 6 дена, имаш 6 дена работа и върши в тях всичките си
работи, а седмият ден е събота на Господ, твоя Бог. Тази заповед напомни за сътворяването на света, което било извършено 6 дни и за почивка, установен от Бога за седмия ден. На седмия ден самия Бог си почива. Да. Останалите заповеди се отнасят за ближния. Те са: почивай, почитай майка си и баща си, не убивай, не кради, не пролюбодейства, не лъжи свидетелства и против ближния си и не пожелавай дома жената, нито нивата на ближния си. Те точно така. Се иска кратък коментар, как ги възприемаш, кой му беше сега. Даже ще му сложа 3 точки. 3. 11. 12. 12 тук ли? Понеделник. А, добре. Няма го те. 12. Нямаше изгледа. 13. 14. Давай. Божия закон. Дева се упражнява пълно съвършенство на Божия характер. Законът е съвършен и разрушен в душата. Когато Бог е свят, така и неговият закон. Този закон се определя само в външните отношения. Така. Аз съм казал, никого няма да принуждавам да се изказва и така нататък, вие сами решавате. Обаче, ето като няма никой желаещ, възниква въпросът, значи никой не се е подготвял. Тогава идват наказателните точки. За български условия, като мнозинството от хората не си разбират интерес, собствения интерес и не умеят да се възползват от свободата, се налага малки такива принуди, не? За да потръгнат работите. 14. Една точка, ама не дайте така и вие другия път с едно изречение, защото може да не бъде признато. Ако се установи, че някой отбива номер само, нали? С 15. Да. Как? Не може? Защо? Ми като го четеш, как го възприемаш? Правилно ли е? Кое е? Ти така го казваш, че личи, че изобщо не си убеден в това. Убеден си, ако си истина, наистина убеден, така ще го кажеш, че тук да се заслушаме и ти да се опиташ и нас да убедиме, да ето не вярваме в тия. А са глупости, според множеството от хората днес. Някакъв си Бог, който под въпрос дали изобщо съществуваше, ми нарежда какво да правя. Аз нима нямам собствена кълта. Хаос, лудница става. Всички... Ето примерно заповедта не убивай, ако я няма, строга заповед. Никой няма да е спокоен за живота си, изведнъж ти налита някой и той си мисли, че прави нещо много хубаво или така, за да прочиства човечеството. По-малко хора да живеят, по-щастливи ще бъдат. Сталин, примерно, така смятва. И той ги е чистил. 15 ли си? Да. Хайде за сега няма. 16. Той... Писах ли ти две точки? Измисли ли някоя заповед, изпусната? Всичките главни неща е написал. Ако има нещо, което ще направим, че е по-дезно, няма да е чувствата по-важно. Законите не се спазват. Защото Господ... не го каза? Мисля, не е спазват. Спазват.